Колко секунди имаш, за да грабнеш вниманието? 3, 5, 10? Ако си роден презентатор, тази книга не ти трябва. Но ако си като нас останалите, които имаме страхотни идеи, важни данни, любопитна информация, а хората отсреща не си гледат телефона, докато чакат края на презентацията ни. Кол Нусбаумър е изнасяла лекции и презентации пред стотици и е намерила формулата. Ето какво е обещанието на тази книга. Да планираш като стратег, да създаваш като дизайнер, да говориш като, не като TED лектор, а като себе си, но като по-добрата, като най-добрата си версия. Сторителингът не е магия, умение и изкуство. Данните стават истории, графиките стават аргументи, презентациите стават блестящи. Гарантирано е.